Кандидатите, който вече обяви намеренията си да се... Не го познавам. За ректор професор Захариев, цялата свищовска общественост и може би академична го свързва с миналото, за което вие говорите, като така наречена дясна ръка на това минало. Това не знам. Захариев дойде при мен по собствено желание преди една седмица и пожела да ми даде папка с план за развитие на университет, т.е. на академията. Тъй като вероятно има други кандидати също така. Аз не входирах тази папка, просто я взехме в класьора с информация за Стопанската академия. Аз нямам право да събирам мненията и препоръките и плановете на който и да било от кандидатите, ако той е кандидат, но не ми се представи като такъв. Вие казвате, че нямам право да се намесвам в академичната автономия. Ако някой с това и с публикации в някои днескашни електронни медии и ако това е той, в такъв случай само мога да кажа едно. Тежко и горко на академията, ако избира